Слава да бъде името Ти, Господи, Исусе Христе, Сине Божий, събрали сме Твоето свято име. Молим Ти да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш, каквото съгрешихме и през тая седмица. Молим Ти, Господи, бъди милостив към нашите родственици и нашите роднини, които са далеч от Теб, които не Те познават. Молим Ти, Душе Святи, привлечи ги към себе си и заведи ги под кръста, да познаят истината, да намерят светлината, да намерят спасение на душите си, да намерят живот вечен. Вярваме, че на всяко място, където са събрали двама или трима в Твоето име и Ти си там посред тях. И сега вярваме, че Ти си дошъл тук и прощавай, че ние закъсняхме още в 4 часа. Ти си тук, Господи, ние Те молиме да ни помилваш, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш. Това, което говорим, да Ти угодно, да се храним с духовна храна, за да израснем духовно и да не се люшкаме от разни и странни учения, които бълват света, за да погубва ония, които обичат истината. Помогни ни да стоим в истината и да не се отклоняваме, защото и по църквите се появиха проповедници, които и запечатват писанията и вкарват под проклятие себе си, домовете си, а и слушателите си. Затова Те молиме тия хора да бъдат разкривани, изобличавани и народа ни да тръгне в пътя на истината, на Словото. Чистото Божие Слово, без примеси от човеци. Слава да бъде името Ти. Благослови това наше събрание и ръководи това събрание, Душе на истината. Душе святи, моля Те да ни ръководиш и да ни дадеш благодат за хваление, за служение, за молитва и за разсъждение, да разсъждаваме това, което четем и да можем и да го възприемаме. Ти знаеш, че между нас има хора с тежки заболявания. Молим Ти за Кристина, да я разбереш напълно, да я освободиш. Молим Ти за Бойка и за други, които са болни, и за нашите роднини, които са по болничните легла, и тези, които са далеч от църквата и не могат да дойдат, парализирани там, където са, посети ги, вдихни ги и изправи ги на нозете им. Слава да бъде името Ти. Помилвай ни и с нас, и при нас остани, с Твоя Дух, Господи Исусе Христе, Сине Божий. Поклон на святото Ти име. Амин. Но ще сънувах, че съм на църква, но е тъмно в църквата. Това, което виждам, това ви казвам. Не знам дали се отнася за нашето събрание. И ме попитаха, коя е Твоята любима песен? И аз казах, 501. И започнах да пееме 501. Това сънувах и надявам се, че Господ иска да изпееме 501. Всичко в Тебе имам, о Христе. Или много хора я знаят, не в красиви речи и молби. Айде, Цецка ще даде тон. Не в красиви речи и молби. Нито в песни е живота ми. Сами са в живота вечени, всичко в Тебе имам, о Христе. Но в съна изпях последния стих. Ти ми си опора и покой, крепо си защита, спасе мой. Ти, блаженство, вечно на небе, всичко в Тебе имам, о Христе. В съна изпях последния стих. Не красиви речи молви, нито песния живота ми, сами то живота вечене, алилуя, всичко в Тебе имам, о Христе. Сами то живота вечене, алилуя, всичко в Тебе имам, о Христе. Не покой, жила я в та земля, не гранзе, но счастье
стремя. Ты си сам желание мое, всичко в тебе имам, о Христе. Ты си сам желание мое, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. Горите, моята душа, виждащи и даващи сина, дай да те познавам по-добре, всичко в тебе имам, о Христе. Дай да те познавам по-добре, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. Ти яви дух любовь твоя, що личака нас в небеса, радость блика в мое то сердце, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. Радость блика в мое то сердце, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. Опора и покой, крепости, защита спаси мой, ты блаженство вечно на небе, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. Ты блаженство вечно на небе, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. 503. Слушам зова на Иисуса. Слушам зова на Иисуса. Слушам зова на Иисуса. Дигни креста свой и следуй мне. Слушам зова на Иисуса, дигни креста свой и следуй мне. Аж ты да след Иисуса, аж ты да след Иисуса, Иисуса, ще го следвам вярно в пътя му. Аз ще ида след Иисуса, ще го следвам вярно в пътя му. Ще премина през Голгота, ще през Голгота, ще премина през Голгота, ще Христа през скърби и печал, ще премина през Голгота, с Христа през скърби и печал. Ще премина сиве гради, ще премина сиве гради, ще премина сиве гради, ще достигна сего вечността. Ще достигна с него вечността.
чудна слава, ще живея вечно с Христа. На небето чудна слава, ще живея вечно с Христа. Душо моя, укрепи се, душо моя, укрепи се, душо моя, укрепи се, той ще дойде скоро дух за те. Душо моя, укрепи се, той ще дойде скоро дух за те. Казвайте вие една песен. Когато слушам за Христа. Как? Когато слушам за Христа. 490. 490. Ай, 90, право. Благодаря, брато. Любимата песен на брат Христо. Е, имаме и други. Защото сме се събрали в него името. Давай, Тон. Които
са вкусили от тая радост и са новородени, те искат и другите хора да вкусят от тая радост, но те, атеистите, безбожниците, не разбират. Те считат, че ние не сме добре, психично болни сме, имаме проблеми, а ние искаме и те да вкусят от тая радост. И да разберат, да усетят, че Господ е жив. Когато аз за първ път усетих тая радост, нали, отидах при пастир Димитър Русинов, той говореше за новорождението и аз го попитах, какво трябва да направя, вика, застани си в скришната стаечка и започни да се молиш и да казваш на Бога да ти прости греховете, които ще си спомниш. Бог ще ти изпрати един ангел, ти няма да го видиш, но той ще ти напомня в съвестта, в мисълта, греховете и ти не ги прескачай, а всеки грех го изповядай пред Бога и искай да ти прости. И накрая кажи и тия грехове, които в моите очи не са грехове, но в твоите очи, Господи, са грехове, прости ми греховете и ще усетиш. Така, с такава увереност ми го каза и аз го направих. И когато го направих, отначало коленичих и веднага дявола пристигна. Е, сега, ако някой те види, че си коленичен и се молиш, нали, какво ще си помисли за тебе? Махай се, дяволе. Да мисли кой каквото иска. Голема грешка е на хората и особено болните, и особено които имат проблеми психични. Какво мислят хората за тях? Абе да мислят каквото искат. Абе оставете ги тия хора да си мислят, ти не може да им спреш мисли. И като започнах, и като казах последните думи, и изведнъж усетих, че ми изпълни голяма радост. И аз скочих, изправих се и извиках, жив си Господи, слава да бъде на името ти. Жив си, опитай и виж, че Господ е благ и жив. Жив е, опитай го. Когато баща ми се отричахме по мирния договор, по едно време той вика, нещо слиза върху мен, нещо много благо, каква е тая благина, която идва върху мене отгоре? Това е Божието присъствие, тате. Викай слава на Бога. Това е. Да усетиш Божието помазание. Той само иска да отидем. Не иска да правим големи работи. Както някой, това ще направим. Панчо вика, че трябва да правим големи работи. Не може да ги направим големите. Големите работи ги е направил Бог. От нас иска да правим малки. Както се каза в песента. И други да чуят, и други да вкусят от тая радост. От радостта, че Господ те обича, че Господ е с тебе. Така е, Криси. Господ много те обича. Нема да му вярваш на дявола, каквото и ще я ти нашепва. Кажи му, Исус ме обича. Исус ме обича. И аз го обичам. Исус е мой. Не бой се. До къде стигнахме? Ще пееме ли още? Следващата. 555. Алилуя, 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 Алилуя,
Продължаваме с първото послание на светия апостол Йоан. Стигнахме 4 глава, 2 част. Така, извинявайте, че не става. Бога никой никога не е видял. Ако любим един другиго, Бог пребъдва в нас и любовта му е съвършена у нас. Че ние пребъдваме в него и той в нас, узнаваме от това, дето ни е дал от своя дух. И ние видяхме и свидетелстваме, че Отец проводи Сина за Спасител на света. Който изповяда, че Исус е Син Божий, в него пребъдва Бог и той в Бога. И ние познахме любовта, която Бог има към нас и повярвахме в това. Бог е любов. И който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в него. Любовта у нас е зато и съвършенства, за да имаме дръзновение в съдния ден, защото както е той, тъй сме и ние в този свят. В любовта страх няма, но съвършенната любов пропъжда страха, защото в страха има мъка. Който се бои, не е съвършен в любовта. Ние го любим, защото той по-напред ни възлюби. Който каже люби Бога, а мрази брата си, лъжец е, защото който не люби брата си, когото е видял, как може да люби Бога, когото не е видял? И ние имаме от него тая заповед. Който люби Бога, да люби и брата си. Амин. Тук има нещо, което много хора се чудат и се спъват и се чудат какво да правят. Бога никой никога не е видял. Никой никога не го е видял. А ние знаем, че Авраам посрещна триединния Бог, яде с него. Бог му каза, че ще съсипе там Гомор и Содом и Гомор. Бог му каза, че до година жена му ще държи син в ръцете си, тя не повяря, тя се присмя.
И той каза, защо се присмя? Тя каза, не съм се смяла. Не, ти се присмя. До година тя роди Исак. Как се яви Бог пред Авраам? Триединен в три лица. Освен това ние четеме, че Енох и Илия беха взети от земята такива каквито са и беха отнесени в небето. Те трябва да се върнат отново, за да изобличат, за да умрат, защото те не са умирали. Освен това четем за апостол Павел, който каза, познавам един човек в плът ли, в тяло или без тяло, но беше занесен до третото небе и чу думи от самия Бог. Така че, като че ли има някакво противоречие? Няма противоречие. Човек не може да види Бога в това си състояние, защото ще умре. Моисей също се срещна с Бога, но Бог му каза да застане там и да види само сянката му, защото иначе може да умре. Защото, представете си, че някой иска да отиде да се качи на слънцето, не може. Ако отидеш там, сега, Бог е сътворил слънцето, Той го е сътворил, това слънце, а това слънце е много по-слабо от звезди, които имат с огромни енергии и огромни размери, които Бог, Той е Бог, ги е сътворил. И човеци като нас, грешни, ако се срещнат с Той е Бог, те ще изгорят. И затова човек може да види Бога, но извън тялото. Когато излезе от тялото, той ще се яви пред Бога. Нали? Той ще съди всички човеци. Освен това, Исус казва, че Бог ни обича. Той ни обича. Неговият отец е наш отец. Освен това, който вярва в Него, който вярва в Исус, дава му се право, дава му се такава власт да се нарече дете на Бога. Дете на Бога. Много християни приемат Исус, нали, но когато стане за Бог Отец, знаят, че Той е понякога е жесток, помита цели народи. Ние вярваме на това, което пише Библията, имало народи, които са били огромен ръст. Когато са гледвачите изпратени в Ерихон да проверят какви хора живеят там, те се върнаха и те казаха, ние пред тях сме като скакалци, те са огромни. Те са огромни. Но тия огромни човеци беха победени. Защо? Защото Бог е по-силен от тях, Той Бог ги е сътворил и няма такива силни човеци, които Господ да не може да победи. Четеме за Халеб, че е имало изполини там, като Давид, знаете, 3 метра и 20 сантиметра, ако не се лъжа, е бил ръста на Голиат. И той Голиат, Давид го победи с едно камъче, удари го в челото тук и падна и така, и го победи. Имало е такива великани, които са населявали земята, но са изчезнали. Археолозите намират разкопки на човешки същества, които са по 3-4 метра големина и наистина е имало такива човеци. Но дали тия човеци са видяли Бога? Не могат да го видят, защото Бог е Дух. Виждате ли Христовия Дух? Не можем да го видим. Обаче го усещаме. Христовия Дух го усещаме, Той е с нас, Той е в нас, Той ни пази, Той ни помага. Когато се молиме, когато се молихме миналия път тук за тия, това семейство, Зина и как се казваше и Тодор, накрая на молитвата аз усетих страхотно помазание за тия хора. Страхотна сила и страхотно помазание. Господ ги обича и аз вярвам, че те са изцерени. Аз усетих, че те са изцерени. Смириха се, нали? Зададах им един, като на украинците, труден въпрос.
Обичате ли Путин? Той нападна Украина и там в Украина гинат хора. Ами обичаме го до толкова да си спаси душата му. Бог иска и той да се спаси. Той иска Господ и Путин да се спаси. Ама Путин дали ще поиска, това вече си е негова работа. Това си е негова работа. Човекът трябва да поиска. Бог иска всички човеци да се спаси. Но има закони. Не знам дали забелязвате, дали следите войната там в Близкия изток, но аз забелязах така, ми се даде да видя. Първия вожд там на палестинците каза смърт на Израел. И на другия ден го застреляха. Какво означава това смърт на Израел? Ами каквото пожелаеш на другите идва върху тебе. Освен това Бог е дал едно обещание в Библията. Който прокълне Израел, проклет ще бъде. И който благослови Израел, благословен ще бъде. Става дума за Яков, който е Израел. Нали? И за Авраам. Който ги благослови, благословен. Който ги прокълне, получава проклятие. Не знам дали сте видяли, но аз видях по телевизията, показаха в Турция Меджикли, как се казва народното им събрание, един народен събрание с представител стана, извика и каза: Аллах ще изсипе гнева си върху Израел и падна и умря. Дадаха го по телевизията, как падна и умря. Защо? Ами защото каквото желаеш на другите идва върху главата ти. Това ще стане върху главата ти. И ние виждаме какво трябва да правим, за да бъде Бог в нас. Да бъде под влияние на любовта, защото Бог е любов. Бог толкова обикна човеците, че даде своя единороден, възлюбен син, да умре за нас, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Той, който повярва, че Исус е Син Божий, че е умрял за Неговите грехове, ще има вечен живот. Ще има вечен живот, но има някои условия, които ние трябва да изпълним. Трябва да пребъдваме в Него. Как да пребъдваме? Ами като мислиме, като четеме Неговото Слово и като го изпълняваме. Така се пребъдва в Бога. Четеме Словото Му, мислиме върху това, което четем и това, което четем, го изпълняваме. В това, което четем, е писано, че не трябва да преставаме да се събираме. Не трябва да преставаме да правим добро. Да не се уморяваме да правим добро. Да не се уморяваме да правим добро. Да пребъдваме. Некои казват, пребъдвам си с Бога. Така, мисля си с Бога. Това, което ви казвам за тая песен, не в красиви речи, като си събудих, цяла сутрин си повтарям тая песен. Тя ми е вътре, тя самия дух, моят дух си пее вътре в мене. Аз си правя нещо, мия се или закусвам, но вътре в мене продължава. Не в красиви речи и молби. И така Божия дух е в нас. И по това ние познаваме, че сме Негови, защото Неговия дух Той ни е дал в нас, Неговия дух, да пребъдва в нас, да пееме, да славиме Бога, да величаеме Бога, да не се страхуваме, когато ни питат как си, еми горе-доре, горе-долу. Да кажем, благодаря на Бога, добре съм. Благодаря на Бога, добре съм, ама ще се оправя, нали, ако нещо не си добре. И така Бог отправи сина си за спасител на света. Прати сина си, за да бъдем и ние спасени. И който изповяда, че Исус е Син Божий, в него пребъдва Бог. И той пребъдва в Бога. Който изповяда, че Исус Христос е Син на Бога. И ние познахме любовта, която Бог има към нас. И повярвахме в това. Бог е любов и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в него. И така ние сме задължени да обичаме Бога така, както обичаме бащите си, ако обичаме бащите си. Преди, когато повярвах началото,
Аз обичах Исус, радвах се, четех Новия Завет, но когато станеш и за Бог Отец, имаш някакъв страх. Страх от Бог Отец. Макар че казвах молитвата Отче наш. С нощи този Иван Николов каза, че е добре молитвата Отче наш да се повтаря по няколко пъти да се повтаря. И това Пламен ми е казал, че когато се моли с молитвата Отче наш, има момент, където се разсейва за малко. И вика, аз се повторих втори път, трети път, докато цялата молитва я казах, без да ме разсейва лукавия. Той се старае да ни разсея, да не пребъдваме в Бога. И тогава сънувах един сън, че се намирам на пете кюшета, там на Христо Ботев, Прага, и съм на кръстовището. И тръгвам по Христо Ботев и казвам, хайде Бога, Боже пред мене, пък аз по Тебе. Направих няколко крачки, една сила ме грабна и ме сложи отново на кръстовището. Тогава казвам, Господи, бъди с мене. Пак тръгнах в друга посока, в Прага. По Прага и пак ме върна там. И тогава казах, Господи, вземи ми Исусе в Твоите ръце и ме носи където искаш. И тогава усетих, че две ръце ме хванаха, дигнаха ме във въздуха и ме понесоха. Те така бързо ме носеха из улиците на София, че аз се оплаших да не би да ме изпуснат или да ме ударат някоя сграда и така да си отида. Но тия ръце ме занесаха в някакъв дворец. Поставиха ме пред една врата и чух глас, който каза, от тая врата ще излезне царя. И аз казах, Господи Исусе, не искам да се разправям с царе. Така е останало в мислите ми, че царете се занимават с войни и с това, не искам да се разправям с царе. Обаче, докато да кажа тия думи, вратата се отвори и на вратата застана царя. Целия в светлина с златна корона. Но когато се вгледах, се оказа, че това е баща ми. И аз казвам, а как така бе, баща ми цар ли? А то става дума за нашия небесен баща. И той ми каза само тия думи. Народа е готов и ни чака. Внимава и на мислите си, внимава и на думите си. Излез и говори на този народ, защото народът загива от липса на знание. Това беше съня. Това е директна заповед от Бог, от моя небесен Отец. И когато ме питат държава, кой те разреши? Бог. Не може Бог да... Напротив, заповядам и да излезе и да говоря на този народ. Защото народът е затънал в незнание. Тича по врачки, гледачки, ясновидци, екстрасенци и народа гине. Пълно е там в Петрич казаха и сега на гроба на Ванга. На Ванга легат на гроба, викат към Ванга да им помогне. Не може да ми помогне, Ванга е умрела. Мъртва е, не може да ви помогне. И така, вярвайте, че Бог ни обича, Бог ви обича, Той е нашия небесен Отец. И когато хората се съблазняват от това, че някой път аз се моля и казвам на болестния дух, в името на моя небесен Отец и заповядам, напусти тая душа. Ти кой си? Ти кой си? Та в името на твоя небесен. Аз съм грешника Петър Велев, който Бог Отец го обича и му е дал право да се нарече Божие чадо. Или ми пита, ти Божи син ли си някой? Еми да, аз съм един от по-малките братя на Господ Исус Христос. Такива сте всички вие, които сте повярвали. Братя и сестри на Господ Исус Христос, имайте тая дързост и тая власт, имайте и го пъдете, когато ви се явява и ви заплашва. Ти си грешник, грешник съм. Ти не вярваш, вярвам.
Вярвам, бъдете го. Ето, Бог е в нас и ние сме в Него. Това иска Господ да помним. Не, че Господ е некъде там на некоя планета, която е на милиарди километра светлинни години от тука, а Той е в нас, Той е с нас, Той в Него ние дишаме, живееме и съществуваме. Без Бога ние ще издъхнем и загиваме. И загиваме. И така Той е, който пребъдва в Бога и Бог пребъдва в Него. И ние познахме любовта, която Бог има към нас и повярвахме това. Повярвахме, че Бог е любов. И затова трябва да пребъдваме в любовта, в любовта, да Бог да пребъдва в нас. Любовта у нас за Той се усъвършенства, усъвършенства, за да имаме дразновение. В съдния ден трябва да имаме дразновение, ще се явиме пред Божия съд и ще трепереме от страх. А ние трябва да му кажем, татко, отче, отче, ето ме, грешника. Повярвах в Твоя син. Вярвам, че Той плати цената за мен. И защо го любим? Защото Той преди нас ни е възлюбил. Той е възлюбил всеки един от нас, който предузна, тех и призова. Той знае всеки един човек, кой ще повярва и който няма да повярва. Той знае. Той познава душите ни. Той е везде същ Бог, Той всичко знае. И затова, че ние сме повярвали, Той ни е приканал и е знал, че ще повярваме. И сме повярвали и трябва да опазим вярата до край. Той ни е възлюбил преди ние да го знаем и да го познаваме. Който обаче каже, любя Бога, а мрази брата си, той е лъжец. Защото който не люби брат си, когато е видял, как може да люби Бога, когато не е видял? Тоест, първо трябва да се научим да обичаме братите и сестрите, да обичаме роднините си. Да ги обичаме и тогава тая любов ще премине, нали, и към Бога, и към всичко, което е Негово. И такава е Божията заповед, който обича Бога, да обича и брат си. Не може и да мразим и братята си, и сестрите, и да казваме, аз обичам Бога, а мразя брат си, а мразя брат си. За съжаление, ние сме свидетели на такива случаи, където сестра или брат казва, няма да го проста. Той ми излъга, той ми изигра, не мога да му простя. И както вие не прощавате на човек, така и Бог не може да прощава на вас. Така, това е последната втора част от четвърта глава на Евангелието, т.е. на посланието, първото послание на апостол Йоан. Четвъртата глава, която говори за любовта ни към Бога и Божията любов към нас. Следващия път, ако сме живи и здрави, ще продължим с пета глава. И там има неща, които са много важни. И това искам да ви кажа за това, което говоря, говоря, но не ме разбирате, че няма да стане, когато един човек е извършил смъртен грех и ви идвате тук и казвате, ама не, нали Бог може? Аз знам, че може, ама няма да го направи. Защото Той няма да направи нищо против това Слово. Няма да направи нищо против Словото си. Ако някой види брата си да съгрешава с грях, не за смърт, нека се моли и Бог ще даде живот него. Сиреч на оногова, който съгрешава не на смърт. Има грях за смърт. За него казвам, не казвам да се моли. Защо не казвам? Защото няма да стане. Човек, който извършил смъртен грех, трябва да го изповяда.
трябва да си признае греха. Трябва да го изповяда, трябва да иска да му се прости греха. А ако върши не смъртни грехове, само това, че го виждаш и сгреши, моли се за него и Бог го изцерява. И затова се чудиме. Абе, ти се помоли за един кой си човек и Бог го изцери. Помоли се за другия, той него не го изцери. Не знаем и защо. И затова моли ми се, нали, аз съм свидетел, мен ми слушат в Америка, на Тони Тамбулджиев, жена му и сина му, но те са разочаровани, защото Илия Миланов е отишъл от тук, той дойде да ме покани и мене. Аз му казах, абе Тони, дай да се чуеме с дъщеря ти по скайпа, по телефона, ще се молиме по телефона, Бог е тук, Бог е в Америка. Аз да й задам няколко въпроси. И ние се молихме, обаче не сме говорили, не сме разговаряли с нея. И Илия Миланов замина за Америка, помоли се за нея и тя почина. И те сега са много разочаровани. Ами не зависи от Илия Миланов. Ето, ако дъщерята на Томи е извършила смърт за грях, Тони, не Илия Миланов, да се моли целия свят, няма да стане, ако Господ не й прости този грех. Тя трябва да го изповядва. И тъй, изповядвайте един, други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. За съжаление, евангелските църкви са го отвърнали този пасаж от Библията и считат, че Господ ни е задължен да ни изцерява, защото ни обича. Обаче не се получава, ние виждаме как си умират. Пастири си заминават. Аз четех сега за един пастир, колко милиона, 10 милиона са се молили за него и той е умрял. Болен от рак. Ами, защо? Ами, защото е извършило грех за смърт и това слово той. И той трябва да си изповяда греха. Да си изповяда греха и Господ ще го изцери. И така, следващия път ще говорим по тия въпроси. Ако имате въпроси сега към това слово, което прочетахме за Божията любов, за нашето отношение, нашата любов към Бога, да не се плашиме от Бога. Това, което Бог мрази е греха, не грешника, а греха. Той мрази греха. И когато човек се очисти от греха, Господ е готов да го изцери и да го освободи. Има ли въпроси? Обикновено брат Христо има въпроси, но сега не виждам. Тогава ще се молим за хората. Да, ето има въпрос, знам, че има въпрос. Не, въпроси вече аз съм задал. Да, ела, ела. Защото съм от няколко години, че ако Бог не ми отвори ума, колко да ми го обясняваш, няма да стане. Да, кажите. Само искам да допълна тук нещо, два стиха да ги прочета. Значи, 15 стих, ако някой изповядва, че Исус е Божият син, Бог пребъдва в него. Много ме занимаваш тази дума пребъдва. И тук думата пребъдва ми се обяснява какво означава. Това е в третата глава, последен стих. И който пази неговите заповеди, пребъдва в Бога и Бог в него. По това познаваме, че той пребъдва в нас по духа, който ни е дал. Значи пребъдва е един път да пазя заповедите и един път да сърдечно да изповядам, че Исус Христос е Божи син. Пребъдва да бъде с нас. Постоянно. Панчо пребъдва с Теменушка, айде да не хайме 24 часа, но да хайме 12 или 15 часа пред денонощието са заедно. Те са заедно. И ние сме заедно с Бога. Заедно с Бога. Това е думата религия, която протестантите отвърлят. Думата религия означава да си заедно с Бога. Да си заедно в Бога и с Бога. Това означава религия. Да имаш постоянна връзка с Бога. Обратна връзка с Бога. Това значи религия. А те се подиграват. А, той е бил религиозен. Нали, той е православен, значи той е религиозен. Еми много хубаво, кой е религиозен. Той има постоянна връзка с Бога.
И всеки момент може да каже Господи! И той да каже ето ми. Ето ми. Нали, аз съм ви казвал два пъти, ми се случва една сутрин. Отварям очите си, събуждам се и казвам Господи! И чувам, тук съм. Втория път беше. Господи! Ето ме! Ето ме! До тебе съм, не бой се! Ето ме! И аз съм религиозен. И ви се подиграват пастирите. Петър Велев е религиозен. И религиозен значи да имаш връзка с Бога. Да пребъдваш с Бога. Да си заедно с Бога. Да ходиш заедно с Бога. Да ходиш, примерно, апостол Петър или апостол Павел, да речеме, ходеше и с Варнава или с Сила. И беше заедно с Варнава и ходеха и благовестваха, те беха заедно. Ето, тая заедност да бъде с нас, в нас, да бъдем с Бога, където и да отидем. Не само когато сме на молитва застанали, но когато работиме. Когато работиме. Димчо ми чете за един светец се молел, кой човек е най-близко до Бога. И той очаквал, че ще му каже Господ някой, който 20 часа на ден се моли. И той му показал един работник. Казал, ето виж, той е работник. Сутрин става и казва, Господи, благодаря ти, че ми подаряваш и днешния ден. Благослови, освети, очисти деня ми, бъди с мен. Сяда да закуска. Господи, благослови, освети, очисти храната ми и водата ми. Благодаря ти, че ме нахрани. Отива на работа. Господи, пази ме по пътищата от пътно транспортни произшествия, аварии и катастрофи. Почва работа. Господи, пази ме от битови злополуки, наранявания. Господи, пази ме. И работи. И се прибира. И когато нещо запане в работа, Господи, как да го направя това? Замисли се, сетих се. Връща се и казва, ето този човек е най-близко до мен. Защо? Защото цял ден пребъдва с Бог. А не 5 часа си на молитва и след това оттам на телевизор. Оттам на стадиона. Там го няма Господ. Няма го. Аз знам, че ми се оплакват някои сестри, че имат проблеми, но редовно гледат какви беха там героите на волята. Знаете ли какви са тия герои на волята? Половината са непокаяни блудници и прелюбодеи. И тия хора, техните духове ви атакуват. Или гледате някакъв боксов матч или нещо подобно. Нали, ето аз съм тренирал бокс и ви казвам, има спортна злоба. Има спортна злоба в стадионите. Чурбари! Чурбари! Чурбари ли са тия? ЦСК. Не са чурбари. А лескарите какви са? Долу Левски! Долу Левски! И какви са тия българи, които викат Левски да бъде долу? А кой да бъде? Какви са тия българи? Те са обладани. Те са обладани тия хора. Сега има такъв филм Върви за Аспарухов. Нали, по кината. Гледайте го. Обаче Господ ми каза, че и Аспарухов и Котков ще ги събори. Защото са ги индигнали и са ги направили идоли. И вие не знам дали помните, но аз помня по моето време. Викаха постановените. Гунди е Бог. Гунди е Бог. Котков е Бог. И Господ ги събори. Бог събара всички такива бокове. Това е едно от качествата на Бога, че Той не търпи никакви идоли. Никакви идоли не търпи. Ама всякакви видови идоли. Дали са национални, дали са спортни, каквито и да са, издигат ли са идоли, Той ги събаря. И така Господ е в нас. Когато ние сме в Него и когато ние сме с Него, Той винаги ще бъде с нас, когато казва, Господи, побързай ми на помощ. Така е било и в моя живот. И аз си спомням,
имаше моменти, когато не се молих. Аз само казвах, Господи, направи това и то ставаше. Господи, направи онова и то става. И аз само тичах, радвах се и скачах. Скачах от радост, а другите хора се чудеха, що се радвам. Що се радвам. И той ми даваше и предварително неща, които, например, беха си събрали. Имаше, там където работехме, имаше стари такива футболни звезди, които беха на голема почет в ЦСКА, в Левски, Сашо Костов в Левски, в Славия. Те работеха там около мене. И са, имаше матч България Югославия. Тогава беше още Югославия. И всички бяха сигурни, че сърбите ще ни бият. Обаче аз се помолих. Господи, какъв ще бъде резултата България Югославия? 2-0 за България. Головете ще ги вкарат Аспарухов и Жеков. Аспарухов и Жеков. Господ веднага ми отговори. И те се препират там и говорят и аз им казвам. Млъквайте, аме и слушайте сега. Матчът ще завърши 2-0 за България. Головете ще бъдат вкарани от Аспарухов и Жеков. Глупости! Няма да стане! На другия ден дойдоха при мене тия футболисти и ме гледат оплашено така. Абе, кой ти каза, бе? Искам Бог. Бе, къв Бог, бе? Няма Бог. Ма той знае всичко, бе. Ама предварително го знае какво. Той е написано как ще стане. И вие само се нервирате и се карате и се псувате и грешите и трупате грехове. Ма той го знае предварително. Така ще стане. Така ще стане. Всичко ще стане и така ще стане. Тие там в Близкия изток, така ще стане с Украина, както Бог го е решил. Ето аз сега ви казвам. Иран натига глава. Иран ще унищожи Израел. Няма да унищожи. Аз ви казвам това, което Бог ми откри. Иран ще се превърне в пустиня. Това ще стане. Великия Иран, великата Персия, Господ ще я помете. Няма да стане. Защо? Защото Бог е казал, че Той ще брани Израел. Той, Бог, ще брани Израел. Правете каквото искате. Правете каквото искате. Ама ние така ще направим. Правете каквото искате. Това ще стане. Това, което е писано. Това, което е писано, това ще стане. И ще се надигнат околните народи и ще кажат, дайте да унищожим Израел. Не го ли видяхте сега? Тия дават ги по телевизията. Смърт на Израел! И след няколко дни е мъртъв. Айде и другия. Смърт на Израел! Айде и той е мъртъв. Каквото говори за Израел, това ще се случи. И за какво да правим? Мир на Израел. Исус е княз на мира. Мир на Израел, мир на Украина. Не, няма да стане. Преди войната с Украина, един брат дойде при мене и ми каза, ще има война между Русия и Украина. Русия ще закъса в тая война и ще започне да иска помощ от Северна Корея. И Северна Корея ще започне да изсмуква Русия, да изсмуква благата, да изсмуква парите и руският народ ще обеднява, ще обеднява и накрая Русия ще пропадне. И сега вчера казаха, че са сключили договор Северна Корея да им изпраща войници и въоръжени. И изпълнява се това, което той брат го е сънувал. Преди да стане войната. Бог знае предварително какво ще стане. И Русия ще закъса и ще се превърне в не знам какво. И тогава самите руснаци ще се надигнат против това управление. Няма да стане както си го искат другарите от партията. Нали, Русия, Путин да победи Украина и да дойде тук и да ги възстанови тях и те да господаруват. Няма да стане.
ако остане, България престава да съществува. Ако България напусне Европейския съюз и НАТО, България ще престане да съществува. Казвам ви го да го запомните. Защото е възможно да стане. Престава да съществува. Намираме се на такъв периметър тук, че готови са да ни погълнат. Много са готови да ни погълнат. Но ние ще се молим. Господи, благослови България. Господи, опази България. Господи, опази. Сега, вчера ли пак казаха по телевизията, земетресението на 6 февруари, 50 000 жертви. Не е верно, 100 000. Аз вярвам, че са 100. Крият. Половината ги крият. Първо казаха, турците са, че са 60 и 9127 души са загинали. А вчера казаха, че са 50 000. Какво да вярвам? Лъжат. Аз вярвам, че са 100 000. Защото аз чух преди 10 дни преди земетресението, на 26 януари, първия удар ще загинат 100 000 души. И след 10 дни, удара дойде. Господ не се шегува. А те бяха се събрали да нападнат, да унищожат Израел. Не могат да го унищожат. Не могат, защото Господ го брави. Не могат. Лазар вика, ти пък. От съседния блок един снайперист ще те удари право в челото. Викам, не може да може би, Лазар. Защо? В момента, когато на туска списък, ангела ще му удари ръката и той ще удари това, дето е над мен отговори. Нема да стане. Ще стане тогава, когато Господ каже. То тогава няма да стане. Няма да стане. Затова не се занимавайте с мене и не страдайте, защото много хора пострадаха. Жал ми е за тия хора и тия, които се опитаха да ме троват с метил, пострадаха. И тия, които ме тровиха с... защото аз си мисля, нали, той, който ме е тровил мен с метил, той не е тровил само мене. Той е тровил и други хора. Знаете ли какво стана? Двете му дъщери катастрофираха и на место загинах. Господ го взема двете дъщери. Да нема деца. Той е барман. Кой знае колко народ е изтровил той. Не е само мен. Той, който ме прати в Козлодой, да ме изгорят с електрически ток. Първо ме прати в Мездра, за да ме бутна там от една стълба, да падна да загина. И втория път пък ме прати в Козлодой. Той почина и тогава сърмових съм, че го бият с тояг. Спрете, това ми е колега, бе, не го бийте. Те викат, не се бъркай, ти не знаеш колко зло е сторил този човек. Той не е само на мене, той не е само мене пратил там да ме ликвидира. Той е пратил много хора там. Не може да вършиш зло и след това да бъдеш добре. Ако някой вършил зло сега, да го остави, да се изповяда и да се промени. Иначе идват лоши времена. Идват лоши времена, идват такива болести, които не е да може да си справите сами. И затова трябва да прибъдваме всеки в Бога. Така ми се казва. Такива огромни бесове ще бъдат пуснати като коронавирус. Коронавирус е демон. Демон. Това е истина. Той е направил, он е направил. Дечко Сливно е написал от професора една книга. Той предполага, че американците са го измислили, че не знам кой го е измислил. Нема, това е демон. Бог го е пуснал и това аз съм свидетел на тия хора, които се молихме. За един миг Господ ги изцели. За един миг. Сестър това правили. Умирам. 1:30 през нощта ме събуди. Умирам. Коронавирус. Нема, ще умра.
Не мога да дишам, немам въздух, умирам, брат Петре, моля ти се. Това прави ли? Да, а това прави. А това и това прави. Коронавирус, ти си демон. Трябва да напуснеш тая сестра, тя изповяда греховете си. И Божието Слово казва, ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Веднага напускай тялото на тая сестра. Вън! И след малко тя вика, свободна съм. Сутринта я изписаха и като ме срещна, ми целува ръцете. Ама нищо нема в тия ръце, бе. Абе, нищо нема, бе. Не се заблуждавайте. Не се заблуждавайте, това е демон. Веднага я напусна. Кога? Когато изпада греха си. Когато криеш греха си, ние ще викаме, ще заповядаме, ще му... Нали, ще събереме и Илия Миланов, и Пламен Петров, и ще викаме, няма да стане. Изповядай греха си, бе, човек, и ще живееш. Кажи, брат Христо. 4-5, да не кажа 6 години, Джони Нойер, ти го... Кой? Джони Нойер, ти си го виждал на живо. Джони Нойер. Джони Нойер, помна го, да. А, така. Той е имал някаква проповед, не можах да я намеря. Пророкува, че след 4-5 години ще дойде тоя демон ще нападне. На коронавирус. Да. И когато той вече почна, влезе в Европа, после това дълго у нас, на един пастор се даде 2 по 7, 14. Там пише така, ако нанеса мор, нали, то му викат коронавирус, то е мор, Бог праща мор за очистване на църквата си. И аз се чудя, викам, Господи, за разбирам, че църквата е за очистване, ама защо пък умират и невярващи? Има един стих, веднага ми беше, не веднага, след време ми беше показал стих, който показва, че които се противят на истината и пречат на истината, и те ще ги удари. Трябва Божия Дух да е в нас, ние да ходим в истината, за да не се противиме на истината. Защото ако ние пуснем лъжлив дух в нас, пуснем един лъже пророчески дух или еретически дух, тогава това ще ни води, ще ни ръководи и той ще се противи на истината. И когато се каже някакво откровение и видение, нали, трябва да напиша, той един ми се обади брат от Бургас, брат Петре, напиши още една книга за причините, поради която много хора пострадаха. Пострадаха, защото те не повярваха. Те говорят това слово, проповядват го, нали, говорят за дарбите на Святия Дух. И когато една дарба се появи, те искат тя да бъде от пастира, или ако са православни, трябва митрополита да има тая дарба, или най-малко свещеника, а не така от некоя баба. Некоя баба или некоя, нали, аз изпомням, баба Павлина, една баба без образование, православната църква, занесе на патриарх Максим едно откровение. Ако българите не се покаят, ще има много пожари в България. И много къщи и села ще изгорят. Баба Павлина я няма. Пастир Максим го няма. Ама пожарите дойдоха ли? Еми дойдоха. Ама тя, тая бабичка, какво знае, какво разбира? Еми тя нищо не разбира. Тя не разбира, обаче Бог разбира и той дава на нея, защото тя вярва. И аз съм свидетел на колко пастири бех изпратен да им кажа, на магьосници никой не повярва. Никой! Разберете ме. Пастир Ангел Динов. Динов, ти предаваш християните в доброволния отряд. Господ ти дава един срок, месец от един месец срок да се опомниш и да престанеш. Не е така. След един месец почина Ангел Динов. Никола Ангелко, иди му кажи, предава християните в държавна сигурност. Дава му срок един месец. Ти ли ще ме съдиш, бе? Ти си ходил при баптистите. Не повярва. След един месец умре. Йорин Цълчуков от Баптистската църква. Кажи му, ходи и предава братята ти от Баптистската църква на Ангел Динов, той ги предава доброволния отряд. Предупреди го, дава му един срок месечен, един срок от един месец,
да се покая. След 15 дена го срещам в трамвай. Аз съм се покаял. След 15 дена умре от скоротечен рак. Отведнъж да продължавам и да ви казвам, не вярват. Пастири, не вярват. Иди кажи на Иван Зарев, парите, които предлагат да не ги пипат, с тия пари ще влезе зло в църквата. Отидах и му казах, и той каза, верно е, че може с тия пари да влезе зло в църквата. После обърнахме, ти откъде знаеш за тия пари? Абе не знам за никакви пари, бе. Господ ми каза да дойда да ти кажа да не пипаш парите. След една седмица. Дошъл един да ме плаши, тук ама аз съм жив, взема ли парите? Вземаха парите, двама пастири ги вкараха в затвора, умряха, горко им. И Зарев си замина и тия дето. И след това ми извикаха да ми съветват в канцеларията. Ще ти забраним кракът и тук да не стъпва в тая църква. Георги Чернев, пастира на любовта. Да идвам ли на църква? Ще идваш, но ще мълчиш. Тръгвам по коридора и чувам Божия глас. Излез от тук. И аз излезах. Георги Чернев тръгва към гарата, получава инсулт и кракът му не стъпи повече в църквата на Бачо Киро. Не може да говорите на хората, които Бог ги опътрява, няма да стъпиш тук. Кои сте вие? Какви сте? Пастири. Да ви не говоря и за други, на които съм ги предупредил и те заминаха. Магиосници. Мария. Клисарка в Света неделя. Иди кажи на Мария. Клисарката в Света неделя се занимава с магии. Дава ми един месец срок. Ако не се покая, ще умре. Срещнала сестра ми и казала, брат ти говори глупости, това не е верно. И сестра ми се кара с мен. Абе как може да вярваш на такива работи? Сестра, аз съм задължен да ѝ кажа. След един месец внезапно Мария Клисарката си отиде. В Бачо Киро идваше една туркина, Персида. Кажи на Персида да спре да се занимава с магии. Дава ми един месец срок да се опомни. Тя млъкна, нищо не каза. Срещна ме на халите и каза, сестра ти Персида никога не се е занимавала с магии. След 15 дни внезапно почини. Разбирате ли какво става? Това е същия Бог, който е любов. И който си пази стадото. И ги пердаши тия магиосници и затова ви казвам, между нас има двама предатели да се покаят, да се упомнят, защото ще изядат шамарите. Ще изядат шамарите, той не ми казва кои са, за да не ги намразя. И аз не трябва да ги мразя, а трябва да им кажа на тия хора. Кирил Любенов, мой добър приятел, подари ми нутрия, две нутри на село ми подари. Заедно сме ходили на църква, заедно работехме, когато бех безработен, правехме такива мозайката на балконите и там изкарвах по некои лев да преживея. Иди кажи на Кирил Любенов, точно в 12 часа напуска църквата, Конгрешанската църква и отива на пазара Георги Хирков в доброволни отряд, и дава информация, кои хора са били на църква. Кажи му да спре, защото ще загине. Аз му казах, той си сме така, ама не е верно. Обаче на другия ден аз отидах неделя на църква, той беше седнал в Конгрешанската църква, от лявата страна сядаха жените, от дясната мъжете. Сега не знам как е, но тогава той беше седнал при жените. Стана 12 часа, той стана и аз станах и му казах, къде отиваш? И това ни беше последната среща. След няколко дни инфаркт и почина Кирчо. Кирчо почина. Жал ми е, моля си за него. Господи, смили се, ако нещо срещу мен ме е предавал. Прости му на Кирил. Прости му, Господи. Прости му, не е на мене дадено, но казвам го и за Тома.
Томо. Той отвори църквата си, даде ни там църквата. Дедо спас, аз съм ходил още преди там в тая църква. Събирахме се, брат Тома. Обаче заговорил там в техната църква нещо против мене. И той Данчо му казал, брат Тома, абе чувал съм, че който си отвори устата да говори против Петър Велев загива. А, глупости! Да не би само Петър Велев да е пророк или да е служител. И той ми се обажда по телефона. Брат Петре, моля ти се да се помоли за Томата, защото каза глупости. И викам, добре Данчо, ще се помоля. И се моли, Господи, аз от сърце му прощавам на брат Тома. Той даде църквата да се събираме там. Моля ти се да му простиш, ако нещо са го настроили срещу мен. Сутринта се обажда Дани и казва, брат Дани, той е, брат Петре, какво е? Томата нощеска е починал. Чувате ли? Това ви говоря истина. Ако искате ми слушайте. Аз не го искам. Игнат, той го познава. Идва при мен и вика. Двете пастирки на Зъбчето и на Бачо Киро в женските събрания казаха тия думи. Петър Велев е мошеник и шарлатан. Той е маняк. Той си е манячил, че има някаква дарба. И той ми казва, и аз се моля вечерта, Господи, моля ти се, моля ти се да им простиш. Не знаят какво говорят. Мен въобще не ме вълнува. Какво са казали за мен, че съм мошеник, шарлатаник, извикаха ме в Държавна сигурност, майор Николов казва. Не, този главния майор Николов беше му подчинен там. Забравихме името, главния вербовчик. За нас, вие сте мошеници и шарлатани. С количе, викам, има ли безкорисно мошеничество? Какво е това безкорисно? Мошеничество се прави за някаква цел, да направиш някаква далавера. А ние какво? И тогава Румен Николов, ха, не били виждаме там на камерите. Бутат ти в пари, вика, пачки пари в сакото. Абе, глупости говори, бе, какви пачки пари ви. Бутат ми адресите на хората, които са болни, да отидем да се молим и за тега. Какви пари ми бутат хората в джоба? Мошеници и шарлатани. Господи, аз им прощавам. Дойдоха двама ангели и казват, викате освободителя на духовните роби. Ела с нас. Отиваме в една църква. От алтара излиза свещеник, нали, в одежди, свещеници си одежди. И казва, ти им прощаваш, но аз няма да им проща. Аз мисля, че е Бог. Ама аз им прощавам. Ти им прощаваш, обаче Словото не им прощава. Защо? Защото е записано, ако някой нарече брат си ненормален, луд, без причина, маняк, ще бъде виновен за гената огън. Ти им прощаваш, но Словото не им прощава. И затова внимавайте какво говорите. Внимавайте, Пламен Петров е такъв, она е ни какъв си. Не дейте да правите характеристики и да казвате кой какъв е. Защото е страшно. Господ не се шегува. И затова ви казвам, че Господ е жив. И затова, когато ми каза, излез и говори на този народ, защото народът загива от липса на знание, аз казах, защо аз да говоря? Нека има си пастири, има свещеници, владици, нека те да говорят. Аз не искам да говоря. Аз не мога, не съм такъв... Бех много притеснителен като ученик. Даже пред целия си живот имам една шестица само. Може да знам идеално материала, обаче не мога, притеснявам се като излезе. Обаче тук на изпита на какъв беше там, се държи там матура или какво беше, имаше представител от Министерството на просветата и той видя, че аз се притеснявам и казва, искам от тебе да ми кажеш как ще направиш един, какво беше там,
един урок, който ми се беше паднал. И той като ми каза, не се признай, успокой се, обясни ми, и аз му обясних и ми писаха шестица. Това ми е първата шестица. Защото не се притесних. Не се притесних. Обаче сега вече, както виждате, не се притеснявам. Отивам и казвам на пастирите, покай се, защото ще умреш след един месец, ако не спреш да предаваш хората. Той вика, не е така. Е, не е така, ама е така. Ама е така. Не пипай тия пари. Не ги пипай. Белязали се. Шипки, шипки. И напълниха затвора с пастири. Вземали се от тия пари. Георги Тодоров дойде при мене, пастиря, каза, дадаха ми пари, за да си купа 4 гуми за колата. Това са парите. Ма не трябваше да ги пипаш. Отидаха си всички, които вземаха от тия пари. Георги Тодоров, Зарев, този Гурбалов, той взема от тия пари. Тия пари, които вземаха, заминаха си. Натанил Цачев. Всички, които вземаха от тия пари, си отидаха. Не пипайте парите. Защо? Тия пари са били дадени от Швеция, от българите в Швеция, да се раздадат на сираци и на вдовеци, а не да ги награбят пастирите. Да се раздадат на сираци и на вдовеци. Но Държавна сигурност е знаела, белязани са парите, хванаха ги, натихаха ги по затворите. Какво означава? Говорят за дарбите, такива дарби, инакви дарби. И когато една дарба се даде нещо, никой не вярва. Какво означава това? Ма не вярват на дарбите. Теоретици на християнството. Теоретици на дарбите. Единствените дарби – говоренето на езици. На това си вярват, че когато някой говори, говори на език и тук се заблуждава. Вие чухте за това говори на език, какъв беше? Куршумов. Обаче има нещо, което не обръща внимание. Ако не обичаш брат си, ако не обичаш брат си и ангелски езици да говориш, ти си станал мечто звънти и кимвал що звека. Ти си станал мечто звънти. И когато Куршумов дойде да говори тия гносоти по мой адрес, то обичаш ли ме? То обичаш ли и измисли тия мръсоти? И той казал там на Сашо, още Господ не ме е наказал. Още Господ не го е. Той чака да го накаже Господ. Абе, покай се бе, кажи, излъгах бе. От Държавна сигурност ми наредиха да изговоря тия лъжи по твоя дърз. Тия клевети и тия мръсоти по твоя дърз. Кажи и ще бъде свободен. Ама не съм сигурен дали ще бъде свободен. Защото аз му прощавам. Но Господ може да каже, ти му прощаваш, ама аз не съм му простил. Той трябва да се покая. Разбрахте ли ми, брати и сестри, какво трябва да правим? Бог е любов. Ние едната страна познаваме, че Бог е любов, че Бог ни помага. Щом викнеме Господи и Той, ето ме, помага ни, избавя ни, изцерява ми и така нататък. Обаче от другата страна Бог е огън, който пояжда. И нищо, както брат Христо там чете, че нищо нечисто няма да влезне. Защо? Защото е огън пояждаш. Защото при него нищо нечисто не може. Нали, знаете тоя сън, който ви съм ви разказвал за Бранко. Казал Дамона, Исус Христос на кръста е бил съвършенно гол. И аз сънувам през нощта, че един ангел слиза от небето и е така го плесна през лицето и той падна. И Бранко се разболя от рак. Рак на белия дроб. Молиме си за него, викаме накрая, Бранков казва, че е умрял и е потънал в страшна тъмнина. И изведнъж се събужда. Поема дълбок по въздух, изцерен. Изцерен. И другия, който беше
нали, ангела тогава ме хвана за ръка и ме заведе в дома на един бивш пастор. Отвори вратата, бутна ме вътре. Аз не знах и е такава маса имаше и той пастор беше легнал тук върху масата, обаче с отрезана глава. Коя е главата на пастир? Исус. Исус. И вътре беше страшен смрад. И аз бълснах вратата и излезнах отвънка в коридора. И в коридора ангела ме пита: защо бягаш? Защото страшно вони. И той казва: и аз не мога да присъствам там, където има грях. Грехът вони. Не може да вършиме грях и ангела да бъде с нас. Не може да пребъдваме в грях и Господ да пребъдва в нас. Или пребъдваме в грях, или пребъдваме в Господ. Ако пребъдваме в Господ, греха не може да се докосне до нас, защото пазиме себе си и греха не се докосва. Ако пребъдваме, ако Господ е с нас, нали, и ни се предлага една или друга дела вера да направим, и Господ е с нас, ако пребъдваме, няма да бъдеме ощетени, няма да бъдеме наказани. Но ако пребъдваме в греха, няма да стане. Казвай, брат Христо, че ти заболя ръката. Не, това, което говориш, ми се дават стихове. За мора казахме, че той е мор 19, не е COVID. И каза така. Да любите един други го. Това е Римляни 1.18. Защото Божият гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които препятстват на истината чрез неправда. И още един стих. А пък гняв и негодование, но уния, които са твърдоглави и не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Римляни 2.8. Гняв и негодование на тия, които много добре знаеше ангел Диров, че предава хората в доброволния отряд. Много добре знаеше капитан Рангел Величков, че е пратен при мене, за да ме следи. Но те не повярваха, защото те си мислеха: Петър Велев е човек на ЦРУ. Те го информират и той не може толкова работи да ги знае. Ама аз не ги знам, бе, аз нищо не знам. Ама нищо! Идва нов работник и директорът казва: трябва да го научиш да бъде това, което ти знаеш и можеш, и той да знае и да можеш, и го пращаме капиталистическа страна, сервизен техник. Добре, през нощта Господ ми говори: никакъв сервизен техник, той е капитан от контрразузнаването и изпратен е лично заради тебе. Кажи му, че е извършил две убийства, ако не се покая, ще умре от инфаркт. И аз отивам на другия ден: искате ли да поговорим? Еми да, той затова е дошъл. Сънува ли сте сън? Да, много ми показват сънищата. Еми аз нощетки сънувах, че вие не сте монтьор, вие сте капитан от контрразузнаването и сте пратен заради мене тук в работа. Аз във вашия Бог не вярвам, но вярвам на сънища. Сънищата ми показват много. Ама във вашия Бог не вярвам. Ма ти не вярваш, ама той е Бог, в който ти не вярваш. Тази нощ ми каза, че си извършил две убийства и ако не се покаеш, ще умреш от инфаркт. И той се зави: значи и другия умрял. Значи и другия умрял. Обаче в понеделник като дойде, те са му казали: бе, той е човек на ЦРУ, бе, той знае за тебе. Как той е мърляк, той е монтьор, ще знае за тебе, че ти си капитан от контрразузнаването. И той като се развихри, хвана си за сърцето и айде, в поликлиниката на МВР. Изтърпя, издържа и излезна оттам,
бех решил да играя, но прискочих, била с Господ, но едва оцелях, едва прискочих трапа и след това отново получих инфаркт и си отиде. Откъде да го знам? Ама те не вярват, те си мислят, едни мислят, че съм човек на ЦРУ. Други мислят, че съм на Мосад, на тия, нали Мосад беха на евреите. Други мислят, че съм агент на КГБ. Трети мислят, че имам връзка с извънземните. Извънземни. Никакви извънземни нямам връзка. Имам връзка с живия Бог. Това е истина. И затова ви моля, брати и сестри, ако Господ каже нещо, и дойде некоя много смачкана сестра или брат и каже, сестро, покай се, извършила си това и това, и това е истина, никога не казвай, че не е вярно, защото ще изведеш веднага шамара, а казваш, вярно е сестро, вярно е брат, вярно е брат. Много сърдат ми се от Божия църква, ама ние трябва да говорим истината. Събрахме се в Младост едно. Брат Георги е болен, умира и дойде най-известният пророк на Божия църква. Отказан лък. Да се молиме. И се молихме за него. И той пророк каза, ако брат Георги потърси лекарите, ще умре като цар Аса. Който потърси лекарите и умре. Ако не потърси лекарите, Бог ще го и цари. Но както говореше, аз бех от дясната му страна, бех седнал там срещу него, той изведнъж се завърте към мен и вика, на тебе Господ ти е дал нещо за мене. Вярно ли? Вярно е. Кажи го. Викам, не мога да го кажа. Трябва да ти го кажа насаме. Да излеземе вънка или те да излезнат да ти го кажа. Не, казвай. Кажи го пред хората. И аз казвам. Ти си бил Божий пророк, но сега не си. Защо? И те скочиха. Как смееш да говориш? Против брат Стефан. Защото си изневерил на жена ти и Божия дух те е напуснал. И те скочиха. Как смееш да говориш такива работи? Ти знаеш и той е най-големият пророк в България. Той каза така с ръката. Тихо! Млъкнаха и той каза. Вярно е. Една мръсница ме съблазни. Мръсницата е виновна, нали? Все некои не е виновен на нас. И знаете ли какво стана с брат Георги? Умря. Умря и умря от апандисит. Ето, лъже пророчество. Ако не потърси лекарите, ще живее. Ако потърси лекарите, ще умре. Той не потърси лекарите и умре. Ето това правят лъже пророците. И затова, ако някой има пророческа дар, много да внимава. Много да внимава дали греши или не греши. Момента, когато извършиш смъртен грех, Святия Дух те е напуснал и ти си въобразяваш, че си пророк. Аз си станал лъже пророк. И затова внимавай. И аз трябва да внимавам, и вие внимавай. Добре, много време отделихме, но трябва да се кажат тия неща, за да може да се свестиме и да се опомниме. Вярвайте ги, брати и сестри. Съжалявам за тия хора. Съжалявам за Кирчо, приятел ми беше. Съжалявам. Оплашил се и станал доносник там на доброволния отряд. Защо? За да стане пастир. Жал ми, нали, и за Иван Зарев, и за тия дето, и за Ангел Динов. Насърчавал съм си от тях. Но Господ не се шегува. Той не може да предава децата му. И тия негови деца ги уволняваха от работа, преследваха ги. Може некои да си ги избивали тайно. И те да не знаят предателите. Но те може да си ги избивали тайно, да си ги тровили. И затова не си играйте с огъня. Бог каже ли ви нещо, замислете се, опомнете се и тогава нещата ще върват.
И добре, сега ще се молим и за тия нужди. Има ли други? Още един път. Брата и сестри, да се помолим за Диана след операция на счупен прещеп. Да се молим Господ да изцери прещене. Да се молим и за Даниел, това момче от Стара Загора, с чупен прещен, седми и пухнат, шести чупени и пухнат, седми прещен, Господ да ги, да го развържи, да го освободи, да го изцери. Така, да се изправим и да се молим. Брати и сестри, моля ви да ме подкрепите в молитва за избавление от вражески смущения. От известно време получавам здравословни проблеми, когато трябва да отида на църква и да служа в църквата. Бог да ме защити и избави от това нападение на врага. Амин. Благодаря за молитвата, ваша сестра. Вярвам го. И при мене се получава, когато трябва точно да дойда на църква, се дига. Дига се кръвното. И още една нужда. Скъпи брати и сестри, моля ви да ме подкрепите в молитва за изцелението на глаукома. Лекарите искат да ми правят лазерна терапия или операция. Бог да ме помилва и цели и да ми даде водителство в лечението. Благодаря за молитвата, ваша сестра, ваш Господа. Амин. Милост за тия две сестри. И тия две сестри за Диана и Бойка. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за тия нужди, благодарим Ти и за тая нужда на Криси и за тия хора, описани в тия списъци, молитвени списъци. Моля Ти, Господи, да се смилиш над нас. Помилвай ни и благослови ни, Исусе, Сине Давидов. Ти за това умря, за това се остави един от Твоите ученици да те предаде, да те бият, да те плюят, да те подиграват, да те хулят, да словят тъмен венец на Твоето свято лице, да забият пирони в краката и ръцете Ти. И около 90 удара с камшик и всичко Ти изтърпя заради нас и заради тия болни хора. Моля Те да ни цариш и да ни помилваш. Моля Те да ни цариш тези сестри и да ги помилваш. И цари Бойка, и цари по идея на Господи. Смили се за тая сестра, която има глаукома. Ако трябва лекарите да направят операцията, държ ръцете на лекарите и операцията да бъде сполучлива. Моля Те, Господи, бъди и с другата сестра да бъде изцерена. И тази сестра, която има чупен прещен, Господи, изцери я и помилвай я. Сине Давидов, невъзможното за човеците е възможно за Тебе. Ти имаш, Господи, резервни прещени и затова Те моля и за Даниел, чупения седми прещен. Регенерирай го и пукнатия, Господи, шести прещен. Моля Ти се и него да го изцериш и възстановиш. Смили се за тия, които са на болничните постели. Господи, милост и за другата сестра. Господи, моля Те, възстанови я и я пази. Аз съм свидетел, че много често и в моя живот, когато идва време за църква, дига се кръвното или ми пада кръвното, някои нечестивци там, магиосници, се занимават с нас.
И затова те моля за тая сестра да я бронираш. Амин. Тия, които се молят да не ходи на църква, моля ти се, Господи, да върнеш клетвите им върху главите им и върху телата им. Амин. Ако пак това е от Тебе, за да се отстрани от тая църква, говори директно и ясно, откри се на сън в нощно видение, ако трябва да напусне тази църква. И сега те молим и закри си, издигаме тази дреха, да я осветиш. И този демон да напусне духа й, да напусне душата й, да напусне ума й, да напусне сърцето й и волята й. И Криси да бъде развързана, освободена и изцелена в своето име. Сега те молиме, Господи, да минеш от глава на глава и тук всеки един от нас да ни докоснеш с Твоята проводена ръка. И нека да изтече сила от Твоята ръка за изцеление и тая сила да мине от Тебето на главите ни до петите ни. И всяка болка, и всяка болест да изчезне в името на Исус. Изцели ни и помилвай ни, Господи. Слава да бъде името Ти. Молиме Ти, Душе Святи, падни сега на Това събрание, слези на Това събрание с Твой огън. И моля Те, мини от глава на глава и изцелявай. И премахвай главоболия. И изцелявай очи. И изцелявай уши. И изцелявай трахеи. И изцелявай храмопроводи. И изцелявай стомаси, жлъчки. И изцелявай черни дробове. И изцелявай бели дробове. И изцелявай грип. И изцелявай коронавирус. И изцелявай бъбрици. И изцелявай генитали. И изцелявай молимите кости, стави, жили, мускули. И изцелявай кожни заболявания. И изцелявай диабет. И изцелявай всяка друга немощ в хората. Господи, помилвай ни. Молимите за всички ония, които са атакувани от зли духове. Моля те, Господи, да ги смъмреш, да ги свържеш, тия духове и да отстраниш от телата и душите им. И да им дадеш сили да изповядат окултни грехове, ако са вършени. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Исусе, за Петя, дъщерята на Теменушка, сине Давидов, привлечи я към себе си. Всички сънища са Твои. Както на мене си давал сънища, дай на нея сън, да Те види. Да види, че Ти я обичаш, Господи. Да Ти се довери и да повярва, за да бъде спасена душата и царено тялото й. Господи, помилвай. Помилвай всички Твои люди. Моля Ти за Любомила, развържи, освободи и изцели я напълно. Молиме Ти за Владимир. Изцели го, възстанови го и изцели го, Господи. Молиме Ти за тия сестри, които ги виждам сега между нас. Изцели душите им, телата им. Изцели ги и възстанови ги напълно. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Милост за Теменушка, Господи, пълно изцеление. Милост за Панчо, пълно изцеление на краката му. Милост за всички наши брата и сестри, които са тук между нас и които са далече в чужбина. Благослови ги, помилвай ги, изцели ги, Господи, помилвай ги. Сега те моля и за тия наши братя и сестри, които са в този списък. Милост, Господи, за тия наши брата и сестри, за Светослав, агресивен от Криводол, за Маргаритка, Господи, и за Адриан, за Маргаритка, която е на хемодиализа, Господи, и цели и помилвая. Молиме Ти за Мария от Ямбол, молиме Ти за Мария и внуки Борис от Швейцария. Помилвай ги, Господи, мило за Недялко в Италия, задушава се
Ние ти благодарим, че е по-добре и за демона дъщеря му. Сигурни сме вече, че той е оставил тоя порок да гледа порно. Молим те за Антония, мъжът ѝ е починал, Господи, и тя е парализирана. Той изповяда, че е бил член на масонската ложа, но тя не е виновна. Молим те да я изцелиш, да я вдигнеш. И майка ѝ също я болят краката. Милост за сестра Крис и за Кристина. Освободи и изцели и майка ѝ Розалия. Милост за Мариано от Велико Търново, налегло е. Милост за брат Владо Владимир, на брат Кирил сина му. И развържи Кирил от този демон на хазарта. Милост за Иванка от Гърция и за Ради. Помилвай го, Боже! Той е писал, че го болят краката и ръцете. Не може да се грижи за майка си Бог. Господи Боже, промисли за тая нещастна жена. Милост за Павел, който е налегло с парализиран гръбначен стълб и за сестра му Теодора. Милост за Кристина и Емилия, двете болни от шизофрения, и за майка и Теменушки и баща им Николай. Милост за Тервел, милост за Ели от Германия, от Герман. Господи помилвай и благословия. Милост за Виолета, освободи от хазарта и дрогата. Освободи, Господи! Смили се за нея, баща и майка и баба и дядоците починаха, само една баба има. Господи, смили се за Виолета, милост за Красимира, освободи от алкохола и цигарите. Милост за Снежанка, Йонита и Петко, не знаеме какво става с тях в Англия. Милост за Петрана и Скривен, гръбначен стълб. Милост за Неделин в Курило е по-добре, много по-добре, но те молим и за неговото възстановяване да излезне и да напусне, Господи, психиатрията. Милост за Калинка и цели кръвта й. Милост за Анелия, освободи от дух на страх. Милост за Гергин, освободи го от дископатията. Милост за Даниел, счупен шести и спукан седми пръстен. Милост, Господи, за Димитър и Костадин обладани. Милост за Христо от Бургас, само прохлина си има камък в бъбрека. Милост за Желязка от Варна, милост за Мартин, за изцеление от мултиплена склероза и майка му в Силистра. Милост за Иванка от Димитровград, за Кънчо от Торос и майка му. За Асия, за освобождаване от демонични влияния. Господи, тя се заблуждава, че говори с мъртвата си баба. Милост за Диана, Елена, Костадинка, Милка, Маргарита, Кирилова, Иван, синът на Харизан и на Цветанка, Господи, моля те за пълното му освобождение и церение. Баща му и майка му починаха. Ти показа голяма милост към майка му, тя умираше от рак и тия и цери. 5 години живя и когато смениха, диагнозата рака се върна. Моля те, Господи, за сина Иван и цери го, аз вярвам, че въпреки това Цветанка е при тебе. Милост за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Милост за Калина, високо кръвно, усилен пулс, немощ, усложнение на лявото ухо и главоболие след коронавирус. Милост за брат Васил и сина му Иво, освобождаване от алкохола. Милост за Фикия Симеон и сина им Мартин. Милост за Борислав от Ботонец, освободи го и защити го от магиосниците. Милост за Бойка Колева, милост за Десислава от Червен Брак, милост за Митко от Чинтолово, милост за Ирина от деменция, милост за брат Роман от Димитровград, болки в кръста, милост за Стефан от Германия, милост за Изабет, милост за Йосиф в Израел, Господи, изцели,
лявото око, лявата ръка, левия крак и благослови и помилвай Хилда сестра му и Зелва майка му. Мило за Иван от Чурек и семейството му, за Елена от Сливен и Анжелина, за Милена от Казанлък, за сестра Верка с високо кръвно, за Гинка и внуците и Димитър Божидар и съпругата на Божидар. Мило за Кичка от Хасково, за Русица, Йонка и Ангел. Мило за Митко Царски, за Митко Шишков. Мило за Таня от Пазарлики, Церени и Благословени. За Здравка, Слух, Здраве и Кръстай. Тъщеря и Яна и семейството, и Жора и семейството му. За сестра Цецка, за Благословени и защита на снаха и Цветелина и дъщерите й, за спасение. За Димчо, за търпение, за защита. За Гергана, за благословение и защита. За Неделин, освободи го, съпругата му, дъщерите му, зетовете, внуците му. Мило за Тошко и Снежана. За Тошко и Снежана, за семействата им, за благословение. За Снежана, болки в китките и цери пръстите и китките на сестра Снежана. Мило за Норчето и цери и цария и благословия Господи на силите. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за Ваня, за изцеление на очите й. Ваня е майката на брат Димчо. И за Димитър, за покаяние, за Кресимир в Австрия, освобождение от цигари и алкохол. За Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел, съпругата му и детенцето им. Господи, молиме Те за Петю, Невена и семейството им, за Илия, за покаяние и спасение. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела. Милост за брат Борис от Харков и българите в Украина и в Русия. Защити и опази нашите братя християни в тая ненормална война. Молиме Те за Гергана, Мария, Илия от Герман, за Катя, Деян. Милост и Деяна, Катя, Деян и Деяна в Германия. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, ръководи ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Милост за Иван от Мрамор, сестра Юли от Пловдив, Васка, Александър, Ани. Господи, благослови Александър и Ани и семействата им, бащите им, роднините им, брата на Ани. Опази ги от този свят. Молиме Те за брат Иво, съпругата и дъщеря му, за Йоанна и Кирил, за Богина и дома Ти, за Цветан Павлов, за Светлин и семейството му, за сестра Мария, Зарко, Емилия, Радослава и Рая, Бойка, дъщери, зетови и внуци, Виктория и родствениците, Радостинка, за Явор, Радка, Красимира и Доротея, помилвай ги, благослови ги и пази ги, за Данчо и семейството му в Требиш, за Виктор, дом и чедата от Видин, за Ценка, Емил, деца и внуци, за Петка, дъщеря и внуци от Добрич, за Илия, Вяра, Ала и Михаил, за Галя, дъщери, зетови и внуци, за Сашо и Цецка от Горна Оряховица, за Тодор Мачкалмов и семейството му, за Томи, Теодор, Самуил и Леля му Вяра, за Стефка, съпруг и деца й, за брат Петър и сестра Милки и децата им, брат Панчо и семейството му, Панталей, Теменушки и Христо, свещеник Стефан и родственици, Методи от Америка и семействата им, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и българите Калинка, Ковачева, Вали и Веселин,
и българите в Далас, САЩ, Хавина и родствениците, Янка Христова и българите в Германия, Райна, Сашка и другите българи и българци в Канада, брат Леонид и църквата в Орша, Коста и семейството в Германия, Елена Христова и Мил Куличеви, децата на брат Димитър Куличев, пази ги, помага им Господи, брат Колю и петта им деца, за Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, Маргарита и дъщеря и Ана, Роса, децата и внуците й, Живка, Жовка, Илия, Мариана и Ана от праве, Стойна, Пламен, Димитър, Анастас и Атанас и Димитра, Ясен за изцерение на зъбите му. Господи, смили се над султана и благослови дъщеря, внуци и ради, Цонка и син Иво, брат Христо и децата му, Георги, Цветозар, Надеждан, Херар, Християн, Мартин, Росен, Ясен, Яков и Евгений, за благословение с подходящи съпруги, Снежана и дъщеря и за здраве, благословени и спасени, сестра Добринка за изцерени и благословени, Димитър от Добрич за освобождаване и майка му, Веско за служение и изцерени, Сонио за вразумяване и изцерени, Елия за изцерени на лявото ухо, Антонио и Теодор за благословени и спасени, Лили за изцерени на очите, Иван за освобождаване от заблудата, за сестра Къня, Данаил, Таня, Иван и Кристина за пълно и благословени и царени, Мария от Димитровград, Ганка за изцерение на щитовидната жлеза, Боряна за училището в Уганда, Изабела, 13 годишна, 7 диоптера, късогледство, смили си за нея. Божидар и семейството му, Мариана и Кирчо, незрящи, помилвай ги, Теодора незряща и майка и си изгребен, изкривен гръбначен стълб, Евдокия и сестра й, Естер, за благословени и спасени и майка и Виолета и царени на щитовидната жлеза, Ясен и семейството му за благословение, Станка от Варна и целени и благословени, брат Лазар, освобождаване от ареста на предопределението, Маргарита, Душка за благословение и спасение и Теодора за покаяние, Маргаритка за изцерение, Димо за покаяние, Виктория Осливин за изцерение и благословение, Славена на Калина за изцерение и благословение, сестра София, брат Христо и Мария, Светослав, Божидар, Йоан, Йордан от Сливен, Данчо, Росица и Наташа, Светла, Мария, Арменката и сена и Давид, Тончо за благословение и служение, Давид от Ямбол, за благословение с подходяща съпруга, Боремира за изцерение на високо кръвно, Ценка за здраве и благословени, Валентина и семейството й, Йорданка и семейството й, пастор Жак и семейството им и трите семейства от град Лион, за здраве, благословени и спасени, Тодор Диамандиев, Фиданка от Кюстендил, Цонио, Маргарита и Светослав от Килифарво, за здраве, благословени и спасени, за Дълштад, за изцерени и благословени, Енчо Тодоров, семейството му, за защита и благословение, Ефросина за покаяние и спасение, пастир Исус Пенчев от Руса и синовете му за покаяние, Вениамин Нестеров, пастир Ни Гохосян
тя Теос, Татеос, пастир Румен Борже, пастир Валентин Георгиев, пастир Стефан Димитров, пастир Пламен Петров, Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ареста за кръвните братя и сестри на Господ Исус Христос за покаяние и спасение. Пастир Иван Волков и семейството му, пастир Максим Асенов за покаяние и спасение, пастир Павел Игнатов, Румен Иванов, Емил Неделчев, Николай Марков за здраве, смирение и сила за служение, пастир Мирослав Маринов за мъдрост, за сила и служение, Благовест Белев за здраве, смирение и защита, Патриарха на България за здраве, сила и служение, всички свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово Евангелие за защита и сила за служение, и всички свещеници, които не вярват във възкресението на мъртвите за покаяние и спасение, а във Франциск за изцерение, здраве и сила и служение на всички православни, католически и инославни християни по целия свят за благословение, спасение и защита и за изцерение, търпение, смирение и спасение на грешника Петър Велев. Амин! Амин! Некои не ги споменахме, така може да завършиме, ако искате, защото времето е пред. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. И с църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.